книгата «История на България в картини» са събрани картини и слова, за да разкажат и да въздействат на българския народ с богатото си послание и майсторство. С авторката Христина Йотова ще надникнем заедно в книгата и ще ни разкаже повече за процеса и работата в нея. Здравей, Христина! Добре дошла! Здравей! Добре заварила, Жакин! Много ми е приятно да сме заедно. И на нас също. Разкажи ни кое се роди първо? Словото или картините? Първо бяха картините. От издателството ми изпратиха един албум с картините на художника Васил Горанов. И идеята беше, те бяха много вдъхновени от тези картини, идеята беше аз да подбера картини, които да включим в една книга, посветена на България. Тя не случайно носи това заглавие, История на България в картини, защото и, и Словото, и картините в, една, в едно съчетание такова, каквото може да се получи между Слово и картини, наистина разказват за България. А кои периоди обхваща тази история? Тук беше много важен подборът, как ще се направи, тъй като лабумът е много обемист и от него трябваше да подберем тези картини, които да се впишат в идеята на книгата, наистина да представи историята на България, на нейното величие, на величието на българския народ. За това доста, доста мислене трябваше, за да се конструират тези теми. Първата тема на книгата, в книгата е. Съединението прави силата. Не само защото е девиз на България, който е поставен на фасадата на Народното събрание, защото точно тези три думи изразяват с пълна сила историята на нашия народ. Започвайки от Аспарух, когато когато той идва по тези земи и приключвайки до края на Първата световна война, това е тематиката, която обхваща тази, тази глава на книгата, когато мечтите и въжделенията на българите за обединяване на всички земи, населени с българи, биват съкрушени. Разбира се, книгата започва, това ще е интересно сигурно за читателите, започва с небезизвестната, как да кажа, приказка за мъдрия баща и синовете му, които трябвало да се справят с една, с един сна пръчки. Тази приказка тя битува в при народите на Европа, предполагам, не познавам добре така приказната история на другите народи, но тя е известна. У нас в България една легенда вече придобила така широка известност, как хан Кобрат събрал синовете си, когато усетил, че едва наближава края му подал им един сноп стрели и ги накарал да щупат този сноп. Било невъзможно, но една по една стрелите нали, се чупели лесно и ето той им дал урок как трябва да бъдат заедно. Урок, който те не спазили, но пък във всяко нещо има и добро и зло, така че за добро или зло Хана Спарух е дошъл на тези знами и е създал българската държава. Втората глава на книгата е озаглавена дълновидност и безразсъдство. И тук всъщност идеята беше да се противопоставят мисълта, действието, водачеството на Хан Тервил на късогледството на неговия по-далечен наследник, цар Иван Александър, който в е, определен момент, когато е трябвало да подпомогне е, съседите си, за да отблъснат османските нашественици, не го е сторил и всички се загубили, докато хан Тервел е преодолял това усещане, за неприязън към вечните си врагове византийците, помогнал им и по този начин е спасил не само България и Византия, но много историци твърдят, че по този начин е спасил и Европа. Искам да попитам, имаш ли исторически герои или събитие, което по различен начин е впечатлило или ти е представлявало по-голям интерес по време на работата ти върху книгата? О, да! Това е интересен въпрос, защото. Аз винаги съм си задавала въпроса: добре ли познаваме историята си? Учим история в училище, четем исторически книги, специализирани или исторически романи и във въображението на всеки от нас вече се създават едни образи, едни представи за събития. Особено на децата начало, Особено на децата, а пък и на възрастните. Защо не е един добре написан исторически роман? Той много впечатлява. Той, той, те зарежда с едно такова усещане за съпричастност. Нещо, което е много важно когато добри, един добър писател успее да накара читателят да усети това усещане за съпричастност с героите си. Мисля, че е постигнал целта си Та, да се върна на въпросът. Ти. Тези герои, които, които са тук описани в, и събития в тази книга, те всичките са впечатляващи. Някои са много добре познати. Интересен е обаче ракурса, който който решихме да вложим, тъй като, както казах вече, това не е хронологична история на България. Напротив, тук са събрани, в една глава са събрани различни събития, различни Изначено. герои. Някои от тях са противопоставени не за друго, а заради решенията, които са взели в някой съдбоносен момент. При единия има дълновидност, при другия липса на прозорливост и оттам целият народ губи, не печели никой от това. Това не се среща в учебниците, обаче там се дават оценки на различни периоди, след като е проследена хронологията на събитията и ролята на историческите личности, докато тук, какво да кажа, аз мисля, че не мога да кажа, примерно, че цар Симеон ме впечатлява повече, повече отколкото е цар Самуил yeah. или пък, примерно, Любен Каравелов ме впечатлява повече от Христо Ботев, защото yeah. те са, също присъстват в... Всеки е Разбира се или една райна княгиня. Ето в книгата присъства и Паисий Хилендарски, авторът на първата българска история. До този момент ние смятахме, че тя е първата написана история за, за българите, за България. Но ето през миналата година в книгохранилищата на Ватикана беше открита история на България, написана от Петър Богдан, който също присъства в тази книга. Книгата предстои да бъде преведена и тя ще представлява голям интерес не само за историците, но и за всеки един от нас, тъй като ще ни даде новия поглед, новите ценна факти, ценна информация. И никога, никога не е излишно човек да прочете една такава книга. Тя винаги го обогатява. Така е, да. За финал да те попитам първо към кой читател е насочена главно книгата. Може ли деца да я прочетат и да стигне така разбираема до тях? И какво ти се иска да напомниш на българите? Жаклин. Сега ще кажа едно клише. Политиката на издателството е да създава книги за цялото семейство. Да. Клише е първата част. Политиката на издателството. Книгите за цялото семейство. Това е една цел, която се постига доста трудно, но с упоритост и, и така, желание човек я постига. Тази книга е книга за цялото семейство. Тя ще, тя ще бъде интересна и на децата, и на родителите. Знам от мои близки, казва, казва моя близка, моят внук вечер не си чете приказки, той чете история. История на България. Хората имат различни интереси. Аз не казвам, че всеки ще се опита, опъти директно да. към тази книга в книжарницата. Но факт е, че и мама, и татко, и баба, и дядо, и малките, и пък и по-големите, има какво да научат, имат какво още да видят за България, защото ние сме оцелели през вековете. Именно благодарение на тази памет, която сме съхранили. Така е, книгата, тази книга е също част от тази памет. Много ти благодаря за този разговор. Христина. И аз ти благодаря много. С авторката Христина Йотова си говорихме за книгата История на България в картини.